Живописни природни гледки поднася екопътеката Голямата река, която се намира недалеч от село Иванча. Красивото кътче е разположено на 20 км южно от град Попово, по поречието на красивата и живописна долина край Бюрок дере, в превод Голямата река. Екопътеката е с дължина 13,5 км и е разположена между селата Иванча и Долец. Край брега са разположени кътове с пейки, беседки и маси, предпочитани за пикник в горещите летни дни. Зареждащите красиви гледки, които ще видите, се променят буквално след всеки завой на реката. В началото водите са спокойни и бистри, а надолу се развиват в дълбоки вирове, бързи и малки водопади. Обособени са места за игри на децата, а също така има и волейболно игрище. Има и водна тепавица, която се ползва за пране. По бреговете на Голямата река има и безброй удобни места за изграждане на палаткови лагери. Голямата река предлага всичко необходимо за едно подобаващо презареждане сред природата и разхлаждащо бягство от летните жеги. Голямата река бива прекосявана от два дървени моста, един от които води до Златният водопад. Той е висок около 15 метра. Името му идва от цвета на скалите, по които се спуска. Тъй като реката е малка и пресъхва напълно през лятото, най-подходящото време за посещение е през пролетта или след обилни дъждове. До Златният водопад се стига по дървеният мост, намиращ се в близост до тепавицата и води до чешма. Посоката е обозначена с табелки. На отсрещният бряг се следва тясна пътечка, която акатуши по брега на Голямата река, отклонява се по потока и отвежда до подножието на водопада. От притоците на реката се спускат още 8 все толкова красиви водопада. Докато сте в местността, може да посетите и землището, в което и до днес личат следите от множеството археологически обекти, от античността до средновековието, тракийски и римски селища, античен и средновековен път, надгробни могили и други. Може да посетите и вековната гора, наречена Заклетата кория, намираща се само на 1 км южно от село Иванча. Ако посетите екопътеката на 21 май, ще може да се насладите на невероятното отбелязване на денят на Свети Константин и Елена. На този ден местните правят курбан за благодат на селото. Тази дестинация е любима на учениците от професионална гимназия по селско стопанство Никола Пушкаров, град Попово, за снимки, участващи в разнообразни конкурси.